7 години сме се пуснали. Тук такава въз колонка. Значи това е технология специална. Това, което виждате зад гърба ми, е една дестилационна инсталация, произведена в Бенковски КООД, която представлява един комбиниран вариант тип AD3. В нея се извършва дестилация на вино материали с цел производството на висококачествени дестилати за производство на ракия и бренди. Всичко това, което виждате, е изработено от чиста мед. Това е градено в печка на дърва. Обема на тази инсталация е 350 литра. Като тази инсталация ви дава два начина на работа с инсталацията. Веднъж като шарански казан, по тъй наречената шаранска технология, при която от тук от кубета отива направо в охладителя и там се получава първичния дестилат, а последствие, когато се събере достатъчно количество, се връща обратно тук, прави се втора дестилация, преминава се през тази колонка, която е ректификационна колонка, и отново отива в охладителя и се получава крайния продукт, дестилат, който при съответно стареене от него се получава това бренди или съответната ракия. Тук особеното при втория начин на работа е, че имаме автоматично управление на алкохолния градус чрез следене температурата на алкохолните пари там горе, което вие не можете да видите, и отстрани при определена температура на алкохолните пари, чрез този контролер се подава необходимото количество вода за поддържане на тази зададена предварителна температура. Тази температура кореспондира на определен алкохолен градус, който ние искаме. Най-често това е около 62-3 до 65 градуса алкохолни, които са предмет на правилната дестилация. Разбира се, нашата фирма произвежда още много други видове подобни дестилационни инсталации, както и дестилационни инсталации с непрекъснато действие. Това тук е дестилация периодичен тип. Тоест пълните, изварявате, изсипвате, наново пълните, почвате, всеки цикъл е по-отделно. Докато имаме други инсталации, които са с непрекъснато действие, там започва да работи и работи примерно 3 месеца тази инсталация, стига да има достатъчно материал, да кажем вино или нещо друго, при което да се... Значи като имаме инсталации, чрез които се произвежда спирт до 20 000 литра дневно. 20 000 литра спирт дневно на 96 градуса. А това тия периодичните их произвеждат, примерно това е, ако е 350 литра, вие ще получите, да кажем, около 50 литра качествен дестилат ракия. За повече за нашите продукти може да научите на нашия сайт, посетете ни на www.benkovski.com.